Добре. Айде, с тетката ли се пуска? Тетката е сгоре. Той това е същата карта, бе. От този край обаче. Нашия си край. Където винаги сме се играли. Това ми е любимата карта, но напоследък нещо спря да ми връзва на нея. Въпреки сега последно, последния матч. Може да беше загуба, ама нали, втора позиция си е втора позиция. Дори загуба да е. И както видя, аз останах чисто не самичък си останах. Да. И тук там е някой са отборни игри, да се шляя като муха без глава и не знае по кой по-напред да стреля, те го вземат с първия път жалко. И никакъв сапорт от никой. Аз трябва да използвам това преимущество на немския танк да строя с този голям ъгъл на стрелба явно. Къде си ти сега? Останах по-назад, за да обстрелвам отдалеч с танк да строя раз. Аз спрява да чакам. Айде, първия бате, пак фърст страйк. Първия го взех аз сега. Добро, вземи и последния, нямаш пречка. Вземи и последния. Не, той ми го взех. Втория ще да съм аз, но ми го взех. В момента, кой стреля ми, той го взриви да е нормално, само не се стреля с наряда. Сега ще го убият него там. Не позволих. Ранг? Receiver 1. Малко по-съкъл ще опитам да играя, това път сега съм се върна в седа неща. Просто ще опитам, на моменти е просто по-силно от мен и ги тръгам. Не издържам да ни тръгне да ни ги избуша. Така бе, двойка на деби. Опа, това не го видях. Ма видях ме и дали назад. Всяка на двойка да ни добрая. Някакъв ме не заглъжда. Да, някакъв... Сега не знам на кой да обърна гъс. Ако всички си вършат работа, там има наблизко някой и няма да ме страх толкова. Но той го дава почти два това. Ти виждаш ли до тебе има един свети червено? Насякъде има. Насякъде около мен има. На кой да обърна внимание ми, кажи. Върта се като муха без глава. Махам се от тук. Те ще ме взема се в газа. Къде е сега той светише тук? Май го взеха. Не, събраха се много, аз и да взема се един, а другия ще ми вземе като. Двойката ме ближи доста. Отварям си за нея. Някакъв е там. Свети. Е, той не можах да го... Ще се спутна по-надолу по твоето направление да опитам. Едното е лайк так сега, където свети. Да, не, но аз съм и за ремонт вече. Дубъл страйк ми дава. Самолет ме надуши, бат. Ужас. Двама живи. Ужас, бат. На АТО има двама. Аз ще се лекувам, няма начин. Тук имаше толкова много. Това не го отсерих, ще ще завидим. Я пречупена към тя пише. Чакай, брат, да не така. Той дойде и сега така ми бърка нещо. Той вместо да подпомага, той ме бърка по мен. Там има някакви двама, отпред вляво някакъв танк. Танк ме дупши. Аз на танка съм лек. Шмат. Да, за ремонт съм. Вляво имах чага.
8 секунди го учи, не е много. Ако издържиш, аз идвам, ама съм далече. 5-4. Няма да направи нищо така. Абе, равностойно върви за сега. Ами то равностойно, апто го взеха. Готово ма е мечта. И не му вижда даже. Но не го убих обаче. Не, сега ми е зелен да мъде. Е, как ма спря да не мога да стреля, зелен ми беше и не можах, сега ще ма вземе вече. Няма залечение, съм много лош. Къде си, бе? Взимай го то, е. Аз пускам лечение. А, бе, лекуване. И че пусни артилерията през това време. Тук ще му го пусна и така и готово. Човечето ми се лекува. Другото се оправи. Тенкс. Напалев. Човека ми е наполовина. Нямам мерник, нямам нищо. Ти ли е пусна тази? Не, явно той. Не знам ли ти каза, тия всички работят. Защо не съм, защо нямам... Или е пъгнал просто. Червено ми е, ама не че е нищо. Захождат ли напак, какво става тук? Чай да видим. Тук е някакъв е вътре. Близко е до нас някакъв има долу. Внимавай. На отсрещния хол. Но не можах да го отселя, ама не. Не знам къде е, но имам чувство, че е зад нас е. Да. Тук е... Но... Ето го. Може. Пак ми можа да му убия. Същия мисля, че е. Крит, що не се пробива това, брат? Той 40 крит му вкарах. Е, ударих стената. Айде, улиш уже. Браво. То други няма там. Там има един. Аре. Няма да е по този начин явно, си взимам другия танк. Това си стана ясно, че няма. Така бе двойка. Това дали ще накаже нека от нас, няма. Един е взех тук. О, унищожител, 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 брат, унищожител. Ей, какво сега? Какво правим сега? Нещо ме зеба. В смисъл не ме взема, ама му цели и не мога да... Не мога да стрелна, бре. Е, бе, то се мари, бе, брат. Сега ще му вземе стоп. Е, как ми ме взема, човек? 6 секунди. Е, мамо, да. Айде бе, айде тръгни бе танк. Ей, не, бе, бе. Не, тук това просто ти е стана. Какво стана? Идвах да ти помагам, да скоча отгоре, бате, един ме луки по време на скока. А че, за една бройка може и върху тебе да се бях приведи. Ще да стане добър клеп, ме. Да. Но въпросът е как пък ме взе във въздуха малко. Аз сега ще им кажа, само по трех. След малко като, но той няма време да пусна наказателя, брат, няма време. Трябваше да тръгна с него да изтука унищожители, унищожители, хвърчат тенеки, джанти, галеко става батка. Лошото е, че взеха пунктовете и пак мрем. Той точно един пич се опитва, ще го вземе АТО от нашите и те го убиха току-що. Аз се врязвам директно за АТО-бата. Врязвай се, аз от тук ще ги кършам. Правя последен опит да заобръща на нещо. Така бе, двойката ме преснява, че ако ние нацеламе. А там ми трябва малко време като нацелане. Ние като при другите знаеш къде слагаш и стреляш и не отстава. Там. Опа, що биш от спад? Знаеш двойката как? Стрънгиш от 100, да ни е ред мазе.
Не знам защо беше от Тихо. Джито, Стрънгиш. Те са двама там, т.е. за това му са получиха нещата, не ще да видим. И сега отгоре го прикриват и това е лошо. То остана без купол, къде да кажеш. Около тебе има един. Сега не знам, от ляво уши няма. Опа, кабе двойката, брат. Шота Амис. Идвам, ама е късно, брат, да дойде това. Няма да направим нищо, брат, и да дойде. Да свърши. Да, това ще свърши. Исках Стрънги Шут и финал от Бузи. Стрънги Шут си исках, да, бе, склад. Майка му, бе, бе, исках Стрънги Шут. Исках да му отмъстя майка му и баклав, бе, ба. Никога не ми стига време, човек. Бах и мачове. Никога не ми стига време. Никога. Ехе, чак тези звезди са такова. А, те 34... Ice Tracking, Trackman. Tankman, Ice Trackman. Ехе, всички ти 34-ки, бата, не са вписани тук. What the fucking shit, man. Къде това човек, къде това ми дал? Ехе, само един има със 7 кила, бата. Аз съм 6. Така, сега ще ти покажа да видиш какво ми дава.